Наистина ли си на 28? Наистина ли млад и омагьосан? От своята любов необяснима, гладуваш ти в оная люта зима и вършиш 300 върли поразии на българските влашки чурбаджи и пиеш вино и захвърляш чаши по хилядите патриоти наши, които могат само да говорят, но не могат само да се борят. А ти си млад, на 28, и в теб въпроси страшни се кръстосват, от теб извира и от теб се ражда космична мъка и космична жажда, и ти прогледнал чак отвъд далече, мълчиш и пишеш сам. Настане вечер, а пък си нежен и сантиментален за този век, ужасен и брутален. Наверно там, на другата планета, ти би възпявал своята венета, не би така отчаяно се люшкал между стиха и сабята хайдушка, защото няма никаква причина, освен една, с името Родина. Уважаеми гости и жители на град Калофер, от незапомнени времена за нашата родина, Стара планина е онова свято място, където винаги е живял духът на свободата. Място изпълнено с легенди за стари времена, за славни хайдути и юнаци, за крилници на българското. А именно в скута на тази планина се ражда, расте и се възпитава от родители с чисти българи. Гения на България, поетът и войводата Христо Ботев. Като личност, журналист и революционер, Ботев достига едни от най-високите върхове на българското национално освободително дело. Той събира в себе си жаждата, енергията, таланта, душевността и умствената сила на един цял народ и съвсем естествено се превръща в негов неизменен символ. Ботев не само съпреживява и отразява своето бунтовно и будно време, но в много отношения го изпреварва. Мислите, идеите, посланията, залегнали в огнената му публицистика, преминават от епоха на славното ни възраждане към бъдните поколения българи и до днес не са загубили своята мъдрост и актуалност. Революционер, следовник и продължител на започнатото от Раковски и Левски, пламенен публицист, преди всичко и над всичко Ботев е поет. Най-силният, ненадминатият върхът, по който се равняват и до ден днешен. В Ботевата поезия има всичко от мукащия размах на размирния 19 век, страданията и надеждите на проробения български народ до безкрайния порив за свобода и човешкото извисяване. Свободата за Ботев е вътрешната потребност и вяра, че само оня, който е свободен, може да се нарече човек. И това е причината живота, делото и поезията на нашия Ботев да преминат националните ни граници и да се превърнат в част от световната културна история. За 28 години постига всичко – гениалност и безсмъртие, без никога да се е стремял съзнателно към тях. Единствено, което желая, да превърне поезията си в реалност и да сбъдни молитвата си. И така слива в едно словото и делото и си пръща в личност мит, силно на един цял народ, българският. Сега давам думата на заместник областният господин Пилев. Уважаеми доктор Кабаеванов, кмет на община Карлово, уважаеми бригаден генерал Йорданов, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми представители на местната и държавната власт, скъпи сънародници, днес отбелязваме 169 години от рождението на един от най-големите синове на България. Пламенният революционер, великият патриот, талантливият поет и публицист Христо Ботев. Христо Ботев е сред личностите, които идват на този свят със знаците на своята предопределеност. Роден е на Рождество Христово, 25 декември 1847 година, по нов стил 6 януари 1848. Богоявление. Два големи християнски празника, които носят символиката на началото, на пречистването и на възраждането. Преди 169 години се ражда онзи непокорен дух, който днес пазим в сърцата и умовете си като висш символ на родолюбие и безрезервна отдаденост на каузата за свободна България.
Обаятелен като личност, Боте се налага без усилия като върховен авторитет, като войвода, повел дружина идеалисти към смъртта. Той вярва, че свободата се изгражда в душата и показва дело, че майка България е оправдана всяка саможертва. Ние живеем в свободна земя и никой не може да ни запрети да изпълним дългът си към своето отечество. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата и за благото на цялото човечество. Ботев пробужда и формира национално създание, поддържа националното самочувствие, привързан е да определи основните ценности и да възпитава в патриотизъм. Изящното му слово разпалва искрата на преклонението пред род и родина. Чрез прозренията в поезията и публицистиката си той синтезира идеи, емблематични за епохата, нейната бунтовна същност и революционни задачи. За Ботев са изречени и изписани много слова и хвалебствени думи. През годините към неговите идеали са посягали мнозина и са го припознавали като свой идеологически баща. Но истинското величие на Ботев е в безкористната служба на обществото и във вярвата му в общочовешките идеали. Думите му: но стига ми тая награда, да каже нявга народът. Умря си ромаха за правда, за правда и за свобода. И днес отекват като ехо и ни карат да се замислим за ценностите и духовността на нашето съвремие. Осъзнаваме, че днес живеем в свят, в който е трудно да се издигнем до неговото чувство за безрезервна отдаденост и посвещаване в служба роду. Но нека именно днес се опитаме да припознаем моралните принципи и идеалите, определящи националното ни достойнство, за да се освободим от пристрастия и влияние и да защитим истинските интереси на България. За Ботев е невъзможно да говорим безпристрастно. Затова нека светем глава, да сложим по едно цвете и да помълчим. Поклон!